Добро утро! Вие сте с тази неделя. Аз съм Румен Скрински. Ради, здравей! Здравей! Добро утро и от мен и на вас. Аз съм Радиана Божикова. Днес е последното ни утро заедно и затова ни се иска да ви поздравим с песента, която чувате в момента. Тя ни е любима. Така е. Да нови създаде настроение и да започне утрото ви много ведро и щастливо. Ради, аз се надявам и времето навън да бъде чудесно. Сега ще чуем и от колегата Борислав Лазаров, защото буквално след 2 часа тръгвам по родното Черноморие, така че така не сме. Заповядай. В южното или северното? На север. На север. Добре, между другото, докато си мислихме с какво да започнем това утро, аз попаднах на една много интересна статия на нашия сайт LadyZone.bg, тъй като утре в много от страните започва вече първия учебен ден. Там пише как започват в различните страни по света първи учебен ден и в Индия, например, вместо с менче с вода, родителите изпращат своите деца с подарък чадър, защото там започва доста силен дъждовен период. Еми така е пък в Германия с голям конус, който е пълен с учебни пособия, а пък у нас, знаеш, на 15 септември много от първокласниците минават между шестицата, за да им върви по вода и само с отлични оценки. Но какво сме ви приготвили в предаването, предстои да видим сега. Тази неделя очаквайте за словесните сблъсъци и конфликт между президент и правителство, за орязването на президентските правомощия. Коментар на Росен Плевнелиев. На вечерието на първия учебен ден говорят младите учители. Колко ще ни излезе септемврийското море и има ли много желаещи да почиват по родното Черноморие? Стилиан Петров за футбола, борбата и надеждата. Провокативна пиеса за българския цар Борис III на лондонска сцена. Новият преди обед, водещата Деси Стоянова за поредния сезон на едно от най-рейтинговите предавания на BTV. Е Тритон. Приказката продължава. Тази неделя с Радиана Божикова и Румен Скрински от 8 до 10. А сега да отправим поглед към най-важните вести за последните 24 часа. Следват BTV новините. Добро утро с първите новини за деня. Аз съм Мария Ванкова. Започваме с инцидент, при който загина 15-годишно момче. Пиян шофьор блъсна и уби момчето в центъра на София. Инцидентът се случи с нощи в 9 часа вечерта. С подробностите включваме сега Владислава Тричкова. Влади, какво успя да събереш като информация до този час? Здравейте, това, което знаем е, че инцидентът е станал тук на тази пешеходна пътека. 15-годишното момче е пресичало. Автомобилът пък идвал от спортната палата нагоре към посока Раковски. Всъщност тялото на момчето буквално изхвърча с няколко метра. Колата е паркирана още малко по-надолу. Това, което знаем е, че на шофьорът е направен тест за наркотици и алкохол. Този за наркотици е отрицателен, за алкохол обаче пробата е положителна, като официалната информация от МВР е, че става дума за над 2 промила алкохол в кръвта. По наша непотвърдена информация, дрегерът е отчел около 2,8 промила алкохол. Това е информацията, която имаме към момента. Медиците само са констатирали смъртта на момчето. В социалните мрежи хора, които са минали от тук, твърдят, че шофьорът не е бил сам в колата и вътре е имало и дете. Но дали това е така, надяваме се на официална информация по-късно днес. Информация на Владислава Тричкова. Влади, благодаря ти за нея. Обявиха частично бедствено положение за общините Свиленград и Тополовград заради пожарът в района, който се разраства. Огънят е обхванал 10 000 декара сухи треви и храсти. На място работят 16 пожарни и техника на Държавното горско стопанство. Още вчера беше разпоредена евакуация на жители. За ситуацията към този час включваме Мария Георгиева. Мария, слушаме те. Добро утро, колеги. Ние сме в района на село Присъдец, на 2 км от границата. Селото вчера беше евакуирано. Тримата жители на селото бяха евакуирани. Късно с нощи те са върнати по домовете им, тъй като огънят е спрян на около 100 метра от последните къщи.
Каква е последната информация за пожара? Сега очакваме да ни каже Пламен Петков от Хасковската пожарна. Има ли риск още за другите населени места? Добро утро. Добро утро. Добро утро на вас, на вашите зрители. Няма риск за сега за другите села. На различни етапи на вчерашния ден бяха предвидени евакуации на другите населени места, но не са наложи. Пожара беше спрян буквално на метри от къщите на хората. Няма загуби, няма къщи изгорели. Всичко е... Четири пожара избухнаха вчера едновременно. Имаше и съмнение за умисъл. Към момента най-големия пожар е между Маточина, Студена и Присъдец. Кажете ми колко екипа работят на място? 14 екипа работят на място. На различни места са. Пожара е развит доста. Голяма площ. Няма опасност за населените места на този етап. Благодаря ви. Оставате тук на място. Това, което трябва да кажем още е, че вчера в гранична застава, която е в района на село Присъдеца, е задържана група мигранти. Предполага се, че един от пожарите е тръгнал от тях. Мария Георгиева, благодаря ти. И към политическите теми. Нови престрелки между властите вчера вечерта. В Димитровград, където присъства на празника на града, президентът Румен Радев заяви, че сближаване между президентската и изпълнителната власт може да има, когато, цитирам, министър-председателят се еманципира от своите ментори. В Димитровград Румен Радев направи паралел между разединението в обществото днес и обединението на хората преди 76 години, изградили с труда си бригадирския град. Според президента, такова обединение трябва да има и днес, но между властите то е под условие. С тези хора, които реално градят България, които всъщност произвеждат всички наши блага, и те заслужават това обединение. Те ни дават пример. Между президентство и изпълнителна власт може ли да стане обединение? Зависи кога министър-председателят ще се еманципира от своите ментори. Които са в записи. Почти по същото време, вчера вечерта, премиерът пък Николай Денков беше в Китен. Оттам той отново беше категоричен, че Алексей Петров не е участвал в съставянето на правителството. Денков заяви, цитирам, аз съм участвал и знам как съм избирал министрите. Може да има отношение към това някой да се е срещал с друг, но това не е съставяне на правителство. Денков заяви още, че през новата седмица очаква лидерска среща между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната Демократична България. Очаква се и антикорупционното законодателство да бъде прието до дни. Антикорупционното законодателство със сигурност е една от най-важните теми. Последната информация, която имаме, е, че в Народното събрание има съгласие как да изглежда в крайен вид антикорупционния закон. Така че очаквам в следващите няколко дни той да бъде прият на второ четене и по този начин да изпълним една от най-важните задачи за тази година на Народното събрание. Дали това е точно спойката? Бих казал, че е един от елементите на спойката. От света президентът на Съединените щати Джо Байден видя от самолет опустошенията, нанесени от тропическата буря Идалия в щата Флорида. След това имаше и пешеходна обиколка из град Лайф Оук, който се възстановява от стихията. Знаково бе отсъствието от събитието на губернатора на Флорида Рон Де Сантис, който е кандидат за президентската номинация на Републиканската партия, посочват световните медии. И допълват, че според Де Сантис, с идването си точно в този момент, демократът Байден ще попречи на усилията по справянето с щетите от бедствието. Запитан какво смята за отсъствието на своя политически опонент, Байден отговори, че не е разочарован от развоя на събитията, но пък е бил добре дошъл Рик Скот, един от двамата републиканци от щата Флорида в Сената. И новина от света на спорта, втора победа за... Още новини след час, останете с тази неделя.
Здравейте! Първата неделя на месец септември ще бъде предимно слънчева и гореща. След обед обаче предстои увеличение на облачността. Максималните температури в страната ще бъдат днес между 28 и 33 градуса. В столицата и Варна около 29, а в Пловдив около 32 градуса. Вятърът е предимно слаб, а в Югоизточна България до умерен. Само на отделни места в крайните югоизточни райони ще превали за кратко. Вечерта от запад очакваме увеличение на облачността. През нощта срещу понеделник на много места от запад на изток ще превали дъжд. По нашето Черноморие изгледите са за предимно слънчево време. След обед краткотрайни превалявания, най-вече над южното крайбрежие. Максималните температури ще са между 28 и 31 градуса. Морската вода е около 26 градуса, а вълнението на морето днес около 2-3 бала. След обедните часове ще се заоблачи и над планините, но до вечерта вероятността за валежи е малка. Максималната температура на височина 1200 метра ще бъде около 23 градуса, а на 2000 метра около 16. Утре на много места ще има краткотрайни валежи и грамотевични бури. В отделни райони прогнозата е явленията да са интензивни. Има и опасност от градушки. Предстои понижение на температурите. През нощта срещу вторник в по-голямата част от страната валежите временно ще спрат. Във вторник променлива облачност, а след обед краткотрайни валежи с грамотевици, най-вече над източна и южна България. От сряда до петък изгледите са за предимно слънчево време. Тогава и вероятността за валежи намалява. Силата на вятъра ще ослабне и се очертава слабо повишение на температурите. В първата неделя на месец септември останете с BTV. Вие сте с тази неделя. Ради, знаеш, че много хора предпочитат традиционно септември за своята лятна почивка, тъй като лятото продължава. Но колко от тях пък избират южното ни Черноморие, колко от тях ходят по север и колко ще ни излезе тази почивка, сега ще ни каже Лора Стаматис. Лорче, здравей! Здравейте, добро утро и от мен. Септември наистина е предпочитано време за море за много хора, защото и времето, както виждате, е хубаво. А и цените в края на сезона правят почивката доста по-поносима. В петък имаше засилен трафик към Южното Черноморие. Предполагам и на север е било така. Дали хората искат да използват един от последните топли уикенди преди началото на учебната година или пък са решили да съчетаят с почивните дни около празниците, ще ни каже Деляна Цонева от Бургаската туристическа камера. Има ли интерес към септемврийското море? Интерес определено има, независимо, че е по-слаб в сравнение с предни години. Като всеки, който е почивал през септември, знае красотата на есенното ни море. В момента наистина времето е много добро, тихо, спокойно, за една релаксираща почивка. Да кажем на какви цени ще почиваме и почиваме сега септември. Цените варират от 80 до 150-200 лева на вечер, в зависимост от категорията на хотелската база, от включения пакет и от курорта. С колко по-низки са цените в сравнение с допреди две седмици в разгара на лято? Между 15 и 40%. Тоест сега е най-изгодно да почивам? Най-изгодно и е най-приятно в момента за почивка. А може ли да кажем, да направим такова сравнение, дали е по-ефтино, когато е с all inclusive сега в края на сезона? Защото като че ли прави впечатление, че цените по ресторантите не са намалели за разлика от цените на нощувките? Или не е така? Не е така. Отново зависи много от базата, която се избира. Зависи какво включва този all inclusive, какъв тип изхранване. Имам предвид какъв тип хранителни продукти, но има много добри заведения по Черноморието с поносими цени. Отново всичко зависи от бюджета, който разполага клиента и избора е негов. А какво ви прави впечатление? За колко дни запазват сега хората в края на лятото? От 3 максимум до 7 нощувки. Оказва ли, това няма как да не ви питам накрая, оказва ли влияние спора дали морето е замърсено, дали морето е чисто, въпреки официалните данни на здравните власти, че морето е чисто. А оказа ли това влияние върху хората, върху намерението на хората да почива? Определено има отлив на база тази информация, която излезе. Членове на камерата сподели, че вече са уморени да доказват противното, да доказват правотата ни.
Знаете, всеки е невинен до доказване на противното, но в случая това оказа негативно влияние, докато излязат реалните резултати. Благодаря ви. На вас по закон от 1 септември концесионерите имат право да намалят спасителите по плажовете. Така ли е? Има ли по-малко спасители, въпреки че времето остава хубаво? Симеон Цветков. Точно така. По принцип наредбата позволява поетапно закриване на спасителни постове. В момента сме намалили колектива на този плаж от 22 на 16 спасители, като поетапно ще следим заетостта. Когато хората намалеят, ще освободим още двойки спасители. Междувременно ще има обходни спасители, които ще са извън спасителните постове, и съобразно обстановката и посещаемостта на плажа ще гледаме да обезопасим максимално абсолютно всички зони. Въпреки че Бургас е градски плаж, този плаж е градски, има хора до по-късно, така няма ли да остане неохраняема ивица? Цялата ивица в никакъв случай няма да остане неохраняема. Със сигурност на места ще има спасителни постове с по двама спасители. Ще има обходни спасители, които ще обикалят между постовете. На местата, на които спасителните постове се закриват, се поставя табела, за да могат хората естествено да са информирани, че на това място спасителния пост вече не работи. Можете ли да обобщите какво беше това лято за спасителите? Ето и сега, например, виждаме тук, че знамето е червено, въпреки че времето е хубаво, морето на пръв поглед изглежда спокойно. Лятото беше много трудно. За жалост на някои места по Черноморието разбирам, че е било и трагично. Доста дълго време се задържа мъртвото вълнение. В момента има много леко мъртво вълнение, което се надяваме до час-два да спре. Но наистина този август, през който имаше около 2-3 седмици с мъртво вълнение, беше доста труден за целия бранш. Леко вълнение, но все пак предпочитате да предупреждавате хората. Ако са ви останали свободни почивни дни, използвайте ги на море. Времето наистина е хубаво, цените са по-ниски и почивката се очертава да бъде приятна. Лорче, благодарим ти. Да, и да кажем, хората, които почиват и избират Българското Черноморие, да спазват условията за безопасност и да се вслушват в съветите на спасителите. А сега от Българското Черноморие отиваме към Гръцко, защото там има рекордно увеличение на цената на зехтина, за която съобщават. Защо е по-висока, ще ни каже Светлана Склирис. Зехтинът, една от основните съставки на средиземноморската кухня, достигна нов ценови рекорд след далечната 1996. Тогава на международния пазар маслото от маслини достигна до неочакваните 6200 долара за тон. Сега същото количество се търгува дори за 8500 долара. Цената на литър на едро общо взето се удвои. В нашия район започнахме с 4-4,50 евро за литър и сега вече се търгува на 8 евро. Испания, която е водещ производител, се бори с суша през последните две години, а единствената страна, която имаше добра реколта, Турция, забрани износа. От Испания тръгват цените. Тя държи половината от световното производство, а те вече две години имат лоша реколта заради сушата. Към месец март запасите на зехтин са били с 40% по-малко, отколкото същия период на предходната година. Заради необичайно топла пролет тази година, когато маслините цъфтят и се образуват плодовете, отново се очаква реколтата да е по-слаба. Много от нас обичат зехтин, но в кухнята на всяко едно домакинство винаги има и олио. Очаква ли се поскъпване и на неговата цена? За предизвикателствата пред бранша сега ще говорим с Яни Янев, председател на Съюза на производителите на растителни масла и маслопродукти в България. Добро утро! Добро утро на всички! Кажете ни първо, има ли по-ниско производство в момента на олио и какви са причините, ако е така? Аз искам да успокоя зрителите, че повишение на цената на слънчогледовото олио не се очаква. Прогнозите за световното производство на слънчоглед са някъде около 3 милиона по-високи. Това, че заради труден достъп до суровина, нашите предприятия работят с по-нисък капацитет, това няма да е причина да се повиши
цената, защото това е един свободен пазар. Ако ние не можем да произведем конкурентно олио, ще се внесе от съседните страни. А какво имате предвид от по-труден достъп до суровина? Още повече в момента е проблем даже ниската цена на международните пазари на слънчогледовото семе и слънчогледовото олио. Нашите производители тази година имат високи себестойности, които са доста над тази цена, която може да даде международния пазар. Някъде около 85%, даже и повече от слънчогледовото семе, предназначено за експорт. И ние сме силно зависими от цените, които се формират на външния пазар. Там определящи са Украина и Русия. Те държат някъде 56% от производството на слънчоглед и 68% от износа на слънчогледово олио. Така че влиянието на цените на международния пазар е директно и на нашия пазар. Това е определящото за цената на олиото на вътрешния пазар. Ако искате, преди да продължим, нашата колега Теодора Христова в момента е в Стара Загора и тя е с двама от най-големите производители на олио в България. Предлагам да я включим сега наживо, за да ни обрисуват и те от първо лице картината, която виждат. Теди, здравей! Здравейте от дома на олиото в Стара Загора. Точно така директно се обръщам към господин Иван Ангелов да ми кажете, олиото, което вие произвеждате, от български слънчоглед или от чуще? Само български слънчоглед работи за вода. Момента вноса е забранен. До 15 септември този внос ще бъде забранен. А за българския слънчоглед, ако говорим, има ли достатъчно за производството на олио въобще за цялата страна, не само за тук? Тази година са засети около 7 милиона и половина декара площи, което е със 7% по-малко от миналата година. Освен това, качеството на слънчогледа е изключително лошо. Какво се дължи? Това се дължи на голямата суша. Юни месец почти никъде в страната не е валяло и тази суша направи слънчогледа с много ниски показатели. Много ниска масленост. В завода влиза слънчоглед с масленост 33, 35, 37, 38%, което не е нормално. И разбира се, тази масленост, имайки предвид и по-ниските добиви, прави по-малко олиото, което ще се произведе. В Пазарджишко, Пловдивско има региони, в които е произведено по 50-70 кг от декар. Нали си представяте каква загуба е за всички това? Сега да се обърнем и към Доника Иванова. За 1 литър олио, горе-долу, колко слънчоглед отива? При нормална масленост, която стандарта е 44%, около 2,2 кг слънчоглед. А сега? А сега при тези ниски маслености тази година говорим за 2,5-2,6. Това означава ли по някакъв начин, че ще има промяна в цената на крайния продукт за потребителя? Олиото е борсова стока. Трудно би могло да се каже, ще има ли промяна. Себестойността ще е по-голяма. Това, което ще ни струва на нас. На крайния, на рафта, дали ще бъде по-високо, пазара го определя. Господин Ангелов, отново към вас. Коментирахме и в предварителния ни разговор. Това, че има забрана за внос на продукти от Украина, по някакъв начин оказва ли влияние на българското производство? Значи, тази забрана до 15 септември. Тя вероятно ще падне под натиска на Европейската комисия. Ако не я свалим, ще има санкции за България, които ще бъдат изразени в много милиони евра, които ще трябва да платим. И аз се надявам, че тази забрана ще падне. Тя е необходимо да падне. Слънчогледа България няма да стигне. 1,5 милиона тона не е достатъчен за нашата страна, защото България е голям експортьор на олио. Благодаря ви. Чухте какво е мнението и на производителите. Връщаме се обратно към студиото. Благодарим ти, Теди. Как всъщност може да се помогне на производителите? Пред какви трудности са изправени още в момента? Какво трябва да се направи? Единственият начин да се помогне на производителите е да се компенсират по някакъв начин. Иначе, по отношение на забраната, ние още от самото начало сме против въвеждането на подобна забрана, защото България вече има много силно развита
индустрия преработвателна. За преработка на слънчоглед до олио и шрот някъде 3 милиона и половина тона слънчоглед. Отделно се развива още един сектор производство на белен слънчоглед. Там са необходими също 600-700 хиляди тона. Извинявайте, че ви прекъсвам. Прогнозирате ли това да се повтори до година, ако не се вземат мерки и родната продукция отново да бъде по-малка? Всичко зависи от климатичните условия и в крайна сметка от решението на производителите дали ще заложат на тази култура, защото ако тя носи загуба, сигурно ще се съкратат площите, което е нашето притеснение. Заради това ние настояваме да бъдат примахнати всякакви пречки, да може да закупуваме и отвън количество, за да може да натоварим производствените мощности и да продаваме конкурентна продукция на външните пазари, защото вътрешният пазар е малък пазар. Тези мощности са предназначени основно за експорт. Така че надявам се да се намери форма, да се компенсират земеделските производители и да продължи отглеждането на тази култура, защото тази промишленост е създадена заради наличието на такива обеми слънчоглед. Добре, разбрах ви. Много ви благодаря за този коментар. Това беше важно. Надявам се да се помогне на българските производители, но беше важно да уточним това, че няма да има поскъпване на олиото поради тази причина за всички наши зрители, които ни гледат. А в сутринта ви съобщихме за пътен инцидент. Сега с подробностите. Румене, към теб. Ради, точно така. Пиян шофьор блъсна и уби 15-годишно дете на пешеходна пътека в столицата. Повече информация сега ще се опитаме да разберем от Марио Киричков, който е началник на тежки пътно-транспортни произшествия в столичната полиция, в СДВР. Господин Киричков, дали се чуваме? Да, чуваме се. С каква информация разполагате към момента за този тежък пътен инцидент? Към момента водачът на автомобила е задържан с заповед до 24 часа, като и към момента се работи с него. На място същият е изпробван за употреба на алкохол, като резултат от пробата е положителен от 2,08 промила алкохол в издишния въздух. Направен е тест за употреба на наркотични вещества, който е отрицателен. Така или иначе на водача са взети кръвни проби за изследване, от които резултатите ще бъдат готови до няколко дни. Оказа ли ви съдействие шофьора по време на задържането? Да. Установен е на място от полицейските екипи. Дал е и кръв за изследване, така че от тази гледна точка, да. Свидетели твърдят, че колата е минавала с висока скорост в този участък. Вие можете ли да потвърдите това? Това ще се потвърди след изготвянето на експертизи, които категорично ще установят скоростта на движение на автомобила. Имало ли е друг човек в автомобила? С него е пътувало и деца от женски пол. Продължават ли по ваши впечатления пияни и дрогирани шофьори да карат, особено в центъра на София? Това са ключово кръстовище на улиците Гурко и Шишман, където има и пешеходна пътека. Знаем, че детето е пресичало правило на пешеходната пътека. Да, това е така. Към момента са иззети всички налични видеозаписи от района, които ще бъдат присъединени към образуваното досъдебно производство. Както ви казах, и към момента продължава работата по събиране на доказателства за вината на водача, като в рамките на деня същите материали ще бъдат докладвани в прокуратурата. Добре, много ви благодаря за тази информация. Марио Киричков от СДВР с повече подробности за тежкият пътен инцидент от предходната вечер. Повече информации по темата ще намерите и по-късно на сайта на BTV новините, както и в емисиите на BTV в 12 и в 19 часа. Останете с нас сега.
Здравейте! Насладете се на слънчевото и горещо време, защото утре се задават валежи с грамотевици. Но преди това, прогнозата за първата неделя на месец септември. Максималните температури в страната ще бъдат между 28 и 33 градуса. В столицата и Варна около 29, а в Пловдив около 32-33 градуса. Вятърът е предимно слаб, в Югоизточна България до умерен. Днес само на отделни места по южното ни Черноморско крайбрежие за кратко ще превали дъжд. Вечерта обаче от запад очакваме увеличение на облачността. През нощта срещу понеделник в много области от запад на изток ще превалява дъжд. А новата седмица ще започне с краткотрайни валежи и грамотевични бури. Утре прогнозата е в отделни райони тези явления да са и интензивни, плюс опасност от градушки. До сряда температурите ще са по-ниски. Във вторник променлива облачност и следобедни дъждове с грамотевици, най-вече над Южна и Източна България. От сряда до края на седмицата изгледите са за слабо повишение на температурите. Тогава и вероятността за валежи намалява. А тази неделя продължава с още интересни теми и събеседници. Останете с BTV. Здравейте отново, вие сте с тази неделя. Наближава първият учебен ден. Достатъчно добри ли са условията за младите учители? Защо данни показват, че близо 40% от тях се отказват след първата година? И какво връща и задържа мнозина в по-малко населените места? Мои гости са Ивелина Пашова от Фондация Заедно в час, както и учителят Иво Джокин, който вдъхновява десетки деца в Северозападна България да се вълнуват от наука, от космос, изобщо от образование. Добро утро и на двамата. Добро утро. Добро утро. Донесли сте ни много красиви картини тук от децата, да започне с настроение нашия разговор. Откъде са? Добро утро на зрителите на BTV. Картините, тези прекрасни творби са от един международен конкурс, на който съм координатор като член на управителния съвет на Европейска асоциация за астрономическо образование Space Art. Предстои на 1 януари да отворим този конкурс със срок до 31 март. Вече трета година го провеждаме. Рисунки, повече от 600 рисунки от 21 държави, в това число и от България. Децата претворяват своите стремежи, виждания, фантазии в тези прекрасни картини. От село Байкал, където преподавате, дечицата ще се включат ли? Да, също ще се включат. Аз ръководя школа по живопис Дъга повече от 20 години и децата също ще рисуват от школата. Преди да продължи нашия разговор, предлагам да видим един много любопитен репортаж. Нашата колега Антония Яворова ще ни заведе в село Дерманци, където един млад учител е заменил киноиндустрията с учителската професия. Днес той преподава английски и кино знание в селото. С какво е по-различно училище Неофит Рилски, ще разберем сега от срещата на Антония с Даниел Симеонов. След 15 години живот в големия град, Даниел Симеонов решава, че е време да се завърне към корените си. Казва, че забързаното ежедневие и суматохата са изиграли голяма роля в това да преоткрие себе си. Така, учителството става неговото ново амплуа. Аз винаги съм бил свързан с селото си и с Аглен, тъй като всички ваканции съм прекарвал в Аглен. Моите родители живеят там. Сестра ми живее там, тя също учител с много по-дълъг стаж от моя. Аз никога не съм си представил, че няма да бъда учител, нека така да го кажа. Представил съм си по-скоро сигурно, че бих преподавал в университет, отколкото в училище. Това училище функционира около 100 години. Днес в него учат близо 200 ученици, а програмата му е една от най-иновативните и развиващите се в района. Съвместно с програмата на организация Заедно в час въвеждат нови методи, като основната цел е да задържат вниманието на децата и да развият тяхната креативност. Ние кандидатствахме да бъдем иновативно училище, което ни позволява да правим промени в учебното съдържание и да въведем киното като учебен предмет. Трябва да имаш енергията и желанието да се развиваш, тази концепция за учене през целия живот трябва да е приемен по някакъв начин, не като учители на първо място и след това да го предадем това на децата, защото в съвременния свят
всичко се променя толкова бързо, заобиколени сме от екрани, от информация. И ролята на учителя, според мен, и не само според мен, е тотално изместена в друга посока. Даниел споделя, че киното е алтернативният начин да сплоти децата. Вече имат и няколко филма, които са изцяло заснети от тях. Те казват, че най-изненадани от това, че имат възможност да работят с деца, с които по принцип, да рече, в междучасието не са се разбирали или не са имали допирни точки. Киното автоматично, той има такава предиспозиция да поставя децата в такъв контекст, че те трябва да работят заедно. Много често срещам баби, които казват, даже имах наскоро един случай, нали, кога ще почвате вече учебната година, защото само се, нали, вкъщи се говори как ще почнат, че правят филми цяла година. Ние много често, когато реализираме какъвто и да е продукт или в процеса на правене на филм, каниме родители, близки, или да помагат по някакъв начин логистично, или те да представят пред тях крайния си продукт, защото от знанията и уменията на 21 век едно от важните е да развиват възможност да презентират това, което са създали. Начало тишина. Нашия девиз е при нас е интересно, така че това го постигаме точно благодарение на разнородните способности и интереси на учителите. Този процес много ме радва, защото действително наблюдавам връщане на млади хора по родните им места. Това стана възможно благодарение и на работата в онлайн пространството. Лично при мен работят доста млади хора. Според Даниел, най-важното качество, което всеки учител трябва да притежава, е да бъде адаптивен. А на въпроса какво е учителството за него, той отговаря. Училището е в някаква степен начин на живот в момента за мен. И мисия, разбира се. Мисия не е само да предавам някакви неща, които знам аз на учениците, а да ги срещам, да ги разбирам и аз самия да израствам от това. Бъдеще за училищата в малките населени места има. Нужни са обаче повече хора като Даниел Симеонов, които да се връщат към корените си и наистина да искат да предават своите знания и умения на младите. Наистина вдъхновяваща история за един млад човек, който отива в по-малко населено място, магията на киното, която може да се случва и децата да се докоснат и там. Но Ивелина, кажете ми в началото, надявам се, не цитирах правилно тази статистика, че 40% от младите хора след първата година всъщност се отказват. Така ли е и защо се получава така? Надеждата ви е напразна, уви. Даже още по-конкретни можем да бъдем. Под 10% от учителите, които сега постъпват, остават след третата си година. Това означава, че над 90% от новопостъпващите учители напускат до третата година. Това е статистика на Световната банка. Сериозна тенденция се вижда вече от няколко години. И това, което виждаме като бяла лястовица в работата на Дани Симеонов и на много други хора в България, на много други колеги, за съжаление все още не е норма, е по-скоро изключение. Би било чудесно да стане норма на работа. Какво ги отказва? Защо си тръгват? За мен има няколко причини, които и те цитират. От една страна, когато човек навлиза в нова професия, той има нужда от подкрепа. Той е учил в университета, знае как да прави някои неща, обаче да си учител не е лесно, както и никоя професия не е лесна. Има друга статистика, която казва, че един учител достига педагогическо майсторство на 8-та, 9-та година от преподаването си, което означава, че от 1-та до 8-та е работа на учителския колектив, на средата, на директора, да създадат такава среда, така че колегите, които сега постъпват, да се развиват, да бъдат подкрепени, да виждат резултати от своята работа и също така да им се дава възможност да реализират такива нестандартни идеи, като тези, за които говори Дани. И още нещо има тук, което ми се иска да добавя. Дани Симеонов говори, както виждате, не за това децата да имат високи резултати на НВО и ДЗИ. Той говори за това да бъдат сплотени, да работят с хора, които не им идва отвътре да работят заедно, да създават нещо свое, да допринасят за това как протича учебния час. Това са целите, които образованието би следвало да си поставя и които така ли
съжаление, че са заложени в закона. Въпросът е как ги материализираме на практика и как повече учители имат свободата и отговорността да работят така, както работи Дани. Господин Джоким, последния път, когато аз ви видях, беше на летището, отивахте за Чили. Вие сте завършили в Париж, в Брюксел, в Германия, къде още беше. Какво ви задържа вас в село Байкал и какво ви помогна да успявате да промените средата там? И всичко това, което видяхме и с Даниел, вие също го прилагате в село Байкал. Всъщност пътувах за Марокко. За Марокко. Лятно училище по астрономия като член на Националния образователен комитет по астрономия към Международния астрономически съюз. Едно страхотно, невероятно лятно училище с колеги от средиземноморските страни, на които това лятно училище разработвахме учебни материали, които да са в помощ на учителите по астрономия и, разбира се, на тези, които нямат никакъв опит в преподаването. Това, което ме задържа толкова години, простичко е любовта към професията. Обичта към децата и това, което правя. Ще си позволя да споделя как ние бяхме приети като млади учители в училището в Байкал в далечната 1990 година. Шест току-що завършили полувисши институт. Институти постъпихме на работа. Страхотни колеги, невероятни. Много топло и мило посрещане. Какво ви помогна тогава да останете толкова дълго време? Тази подкрепеща среда, която получавахме от директора на училището, от по-възрастните колеги, за да можем да работим успешно, защото аз постъпих в интернат за социално слаби деца. След това станах твърде млад директор 94-та година и трябваше да се сблъсквам с огромни трудности, но тук може би е важно и за да намалим този процент на отпаднали, на тези, които се отказват от професията. Тази именно важна подкрепеща среда, която се дава и тази приемственост от да кажем, от по-възрастни колеги от институции, от заедно в част това, което правите вие. И смело към младите учители, смело да прекрачват училищният праг. Ако трябва да адаптират нещо, да прекрояват, също смело да правят учебният материал, защото това, което те ще направят, те са твореца в класната стая. Това ще им носи спокойствието, най-вече увереността за работата с децата, защото те ще са го направили. Смело да преобразяват класната стая, да украсяват, да подреждат. Ивелина, и вашия съвет към младите учители, които сега ще прекрачат прага за първия учебен ден? Аз ще си позволя два съвета да дам. Един на младите учители и един на техните директори. Към младите учители съвета ми е да следват повелята на Иво Джокин. Това е пътя. Просто човек да влиза с безкрайно любопитство в класната стая, да е готов да учи от децата, да се развива и да прави нещата по нов начин, а не да повтаря това, което е правил миналата година, независимо колко години стаж има. И съвета ми към директорите на новопостъпващи учители е да търсят начини да създават среда, която подкрепя новопостъпващите учители. Това правим и ние чрез нашата програма Училище за пример. От 5 октомври започва сезона по подбор за тази година, който му е интересно, още от сега може да заяви интерес на нашия сайт. Добре, много ви благодаря. Господин Джокин, при вас също много интересни неща предстоят да се случат. За тях аз ще разкажа на нашия сайт btvnovinite.bg, така че всички зрители ще могат да открият в какво могат да се включат от септември, октомври, ноември и в село Байкал, изобщо в Дунавския район. А сега остават само 3 дни до мача на надеждата, футболният спектакъл, организиран от Стилиан Петров в подкрепа на борещите се с онкологични заболявания. Срещата е на 6 септември от 17 часа и ще бъде предавана пряко по BTV. Екшън. Час по-рано започва студиото с водещ Илия Илиев. Той се срещна с Стилиан, за да тренират заедно по големия матч и да поговорят за футбола и борбата и надеждата. Вижте. Как е? Супер. Форма.
преди матча ще имаме фитнес треньори, които ще водят подготовката на отборите. Разбрахме, че все още има и активни футболисти, които трябва да са загрети добре, да са подготвени за матча. А и повече от звездите участват в такива събития, така че трябва подготовката да е на ниво. Ти с какво чувство стъпваш точно на този стадион? Знаем какви големи мачове играхте тук. С гордост. С гордост, защото моята кариера беше отнета от мен през всичко, през което преминах. Така че за мен отново да изляза пред българската публика е първо гордост и постижение. Защото може и стречинг да направим малко, нали? Да, и стречинг, но преканава се пак. Беше отнета от мен и отново да имам възможността да съм жив, да съм здрав за каузата, която подкрепям. И съм се ангажирал, както аз и моето семейство, отново да обувя футболните обувки, да съм рамо до рамо с бившите колеги, с световни звезди, които съм играл срещу тях, с някой съм играл. Е голямо удоволствие, но най-вече е, че отново мога да обувя футболните обувки, то на стадион Васил Левски. Спомням си, аз на първо четене един твой гол там на онази врата срещу Хърватия. Велики мачове, изникват ли ти спомени? Помниш ли го всъщност как стана там работата? 2 на 0? Разбира се, един пас от Димитър Бербатов. Аз направих влизане от дълбочина, изненада за хърватски отбор. И така дадох преди нас 1-0, което успокои нервите на отбора, даде малко голямо предимство за нас пред пълните трибуни. И след това Димитър Бербатов кара втория и вече виждахме, че този отбор има нещо специално, този отбор може да постигне нещо, защото имахме невероятен колектив и това беше важно за нас. И се надявам, че на 6-ти отново ще може да изживеем един такъв момент. Точно част от този отбор ще е тук, на 6-ти един голям матч с малко по-различен заряд. За теб какво е той? За мен е най-вече надежда. Не само за мен, но и за всички хора, които се борят с тази болест, защото подкрепата и надеждата е много важно в една битка, независимо дали е срещу болест или в една кариера. Защото в моята кариера надеждата, мечтите ми даваха шанс да се развивам, да търся по-голямо развитие, да прославям България по по-добър начин навсякъде по света. Това са моменти, които не много хора ги оценяват, а и младите футболисти, които в момента тръгват, трябва да знаят, че мечтите са много важни, но тези мечти са важни с това да имаш любов към футбола. Тази борба и този матч и каузата е за това да дадем на хората шанс да живеят, да следват мечтите си, да бъдат част от живота на техните близки. Това, което аз успях да осъзная колко е важен живота и колко е важно това да продължавам да се боря и да давам надежда на другите, че след такива битки може отново да живееш живота си и да правиш добро също. Аз имах възможността да вкарвам доста голове, да се радвам, да усетя истинската тръпка, но това, което някой казва, че асистенцията е съща като гола, няма такова чувство. Така че задължително ще се опитаме да вкарваме голове. Добре, хайде да имаме три удара с теб. Окей. Ляв, десен. С десния, в малката мрежичка в лявата страна, с левия в малката мрежичка в дясната страна и града на края. И сме готови. Да, и сме готови. Покажи ми. Айде. Ето така, поемаш я и от тук търсиш. Е там, това е много зле. Добре. Да. Виждаш ли? Видиш ли, не всичко е перфектно. Факт. А, така. И не трябва да се срамуваш. Ето сега с левия. Виждаш ли? Топ. Виждаш ли? А това не ми е най-силният крак. Абсолютно. Ама имам още едно. Чакай градата да направим. Градата, да. Айде. Ето, виждаш ли? Не толкова страшно да сгрешиш. Ще пробваме ли? Давай да видя. Давай. Връщаш ме в може би 6-7 клас, последната ми футболна тренировка. Добре, аз само ще я спра. Да. Айде. Ето, видиш ли, и не трябва да се притесняваш. Това беше гредата. Да, добре. Даваме. Ето тая другата. Сега дясната, нали? Да, дай към дясната. Добре, айде. О, видиш ли? За малко.
Аз никога не съм можел да правя, да прескачам топката, да правя трикове, да бъда някой от тези футболисти, които хората скачат по трибуните, като хвана топката. И стещават. Да, например Димитър Бербатов, който имаше невероятно докосване, или Христо Стоичков, който имаше, Мартин Петров, който имаше невероятна бързина. Аз бях различен тип футболист, но знаех в кои бяха моите силни страни и това беше много важно за мен. И ги използвах, защото за мен това беше много важно. Имаме последна. Имаме последна следия. Да. Леле. Виждаш ли? Ето за това. И аз с леви, аз не. Двамата сме с десния, да, нали? Абсолютно. Виждаш ли? Супер. И всички тези звезди, които идват на мача, са показали в тяхната си кариера, че без грешки няма как. Футбол е винаги е пълен с грешки, но е важно как се учиш от тези грешки и как правиш така, че тези неща, които ти можеш и силните страни, можеш да ги използваш. На финала искам две неща да те попитам и да ми кажеш. Ролята на семейството, живота на човек. Знаем какво е при теб, знаем каква подкрепа получи от тях в тези моменти. И второто е да апелираш абсолютно всички хора, български семейства, деца, родители да дойдат тук на 6-ти, за да ви видят. Семейството е едно много важно нещо в моя живот. Подкрепата, която съпругата, родителите ми, децата ми също, защото децата, когато преминах през тази битка, бяха доста малки. Но в последствие разбрах какъв ефект имала тази болест върху техния живот, върху начина им на изграждане като характери. Затова за мен е много важно семейството да е до мен. По начина, по който ме подкрепяше, така както аз продължавам да ги подкрепям. А за апел, който ще отправя към българския народ, бъдете част от едно невероятно събитие, да помогнем, да дадем надежда на всички, които се борят с тази болест и да им покажем, че единни само може да победим.